каква кола да сме на бала? Този въпрос вълнува всички абитуриенти, почти колкото тоалета. Повечето от 12-класници избират лимузини и скъпи автомобили. Вижте обаче два варианта на изключително различен, запомнящ се и ефтин превоз. Напукна излишната суета покрай абитуриентските балове, на които лимузините са неизменен атрибут. Двама младежи избраха този 24-годишен автобус. Мисля, че ще е много забавно и всички ще ни видят на улицата. Два пъти по-дълго от лимузина и излезе доста по-евчен, отколкото си мислих. Още миналата година през ваканцията, когато е работил като кондуктор в градския транспорт, Николай решава, че с автобус ще отиде на бала си. Според мен няма смисъл от лимузини и скъпи автомобили, тъй като те са често срещани по пътищата. Момчетата казват, че повечето им съученици търсят модерни и скъпи коли срещу висок наем за вечерта. Вместо това, двамата ще наемат и каруса за 220 лева. Закупени от градски транспорт, втора употреба от бившите съветски републики. И е над 1,5 милиона километри.